Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс. Добре дошли в 12-ти епизод на The Long Dark, уважаеми зрители. Продължаваме напред там, откъдето стигнахме последния епизод, в който имахме някакви приказки, дълги и широки с нашия приятел тук. Няма да му пипаме нищо. Директно се тръгвам. Имаме този пистолет. Я да видим сега. Къде се очаква аз да отида? Тук. Ма няма никакви проблеми, брат. Това заредено ли? Колко такива имах? Показваше го само като стреляме, нали? 7. Добре. Звучи добре. Привет, между другото, на всички машини, които гледат това нещо само и единствено в YouTube, тъй като това нещо се случва на стрим. Абе, тази камера е малко настраня. И така е по-централно. Така че, да, ако ви се гледа това нещо на живо, заповядайте в моите стрима всеки понеделник от 20.30 до 23.30 в Twitch канала. Чайте, сега ще го пусна мисля малко. Да изкочат социалните медии. А ние потъваме. Не знам от кой град сте, но тук в момента в София е някаква виелица. То освен и в истинския живот и в играта потъваме в някакви дебели виелици, братко мой. Видях някакъв валкини там. Затова мисля да бягам. Тошко, какви си тия кутии, бе, братко мой? Тук направо и ще стигнем до... това според мен. Или не си се направила. Това са камъните тук. Добре. Какво става тука, бе? Колко кила сме, бе? Майко! Симеоне, ти колко кила си, бе, машина? Симеон Жеков, благодаря много за съба, баце. Благодаря ти за подкрепата. Жив и здрав. Всичко най-хубаво желая. Ева. Та ние сме много дебели машини и не можем да... Не можем да тичаме като яренца. Но не се притеснявайте, ще се оправим. Аз съм от Монтана и е супер виелица. Насякъде май е студ, така че... Стойте на топло, пийте едно чайчини. Взимайте по едно чайче и ако не е наложително, не дейте да изкачате. Пък аз тук ще разцъкам някакви сцепени. Интересно ми е какво ще се случи там. Ние помните ли, че в миналия, не в миналия, в по-миналия епизод бяхме там. На това място. Нали няма как. Мисля, че няма. Сега тук в дясно трябва да е това. Бяхме точно там, където започва. Релсите и мисля, че нямаше нищо. Сега ще видим какво се появи. Баци, поздрави от другия брат. От фитнеса. Прекрасен човек си и не спирай да ни радваш. Значи, единия брат е готик. 21 или 211, а другия брат е Deadline SX. Ева, момчета. Благодаря много. Не знам какво да кажа. Живи и здрави. Е, сега там трябва да е това, нали? Почти винаги съм го казвал, не сам. И тези двамата брата също са много позитивни, момчета. Винаги са така с усмивка на лице. Трябва е така повече позитивизъм. Вижте какви готини неща се получават. Утре ще е минус 16.
Внимавай с господин Вълчо. Аз тук се разчувствах и сега няма да забележиш, ще вземе за хапе. Некъв динозавър за крака, братко мой. Мисля, че тук директно пристигам на правилното място. Ще кажете, че не имам нещо общо за Вокс и Компас. Добре, тук всичко е наред, май. Няма някакви вълци. А ние какво трябва да му фикснем на това? Каква не е задачата? Find the railway maintenance yard and get into the repair shed. Ма чакай, бе. Ние трябва друго нещо да направим. Ние не трябва да отиваме тук, трябва да... Я. То сега пак няма да ми даде... да отида на там. Помните ли тук? Спираш в един момент. А! Това остана тук, бе? Аз не сам ли трябва да отида, бе, мъши? Я чакайте сега. Ако цъкна тук. Не мога ли да ви покажа другата карта? Искам да видя дали до края на линията има нещо такова. А, но там съм. Добре. Ама аз всъщност, какво си задавам някакви въпроси? Какво става тук, бе? No Thanks Army е тук, за да решиме всички проблеми. А тук се появява Денис Гейминг DLD майка. Ама тази вечер пак има някакъв съб-хайп, братко мой. Денис Гейминг, благодаря много за съба, баце. Жив и здрав. Добре дошъл. Машини, не знам защо, имам някакво вътрешно усещане, че тук ще бъдем нападнати. А знаете ли какво си сетих? Че имаме ключ в нас, който някой от вас в предните коментари на предните клипове каза, че то ключ е от една от къщичките, които са върху замръзналото езеро, там до къщата с канадското флагче, ако се сещате. Та в някой момент трябва да... В някой момент трябва да минем оттам и да видим какво има в тази къщичка. Тук силно се надявам да сме все по влаковата линия. Не знам дали нарочно така се получава, но определено ми е някакво много притеснително. И ако я нямаше тая линия, все едно нямам някакъв ориентир и се движа в някаква пустош. Представете ли си? Но пък имаме слънце. А представете си пък слънцето като изчезне по-става. Мале. Не трябва никой да... затъва в някакви снегове. Така че... Виждате ли го, мистер Вълкини е там? Трябва да сме елегантици с него. Така че, машини, внимавайте, прибирайте се. Това дърво, що е толкова дървено. Брат! А, вижте, там има нещо между другото. Ама аз нарочно минавам така по-встрани. Да не стане някакъв фал. Да не стане някакъв фал, майка. Нека вълк тук да ми изкочи на носа. Вижте, бе, тука... Тука някаква драма ли е станала? Какво е това? Тук е станала някаква страшна схема. Тук дали няма да намерим някакви гащи?
Можем ли ние някъде си да влезнем в нещо? Не може нещо да си краднеме тук, братко мое. Само да няма някакъв изверг тук. Тук мога да спиме ли? Майко. Идеалисимо, бе. Я да видим, бе. Слав. Слав. Всъщност, чакайте. Чакайте да видим спрямо тази другата. Не. Добре, тук какво става? Доматена супа ли, бе, братко мой? Тук имаме въглища, дървета. Колко е часа? О, то почва да се смърчава, майка. Ще спиме ли тука, машини? Тук изглежда като едно добро място да поспиме. Да прекараме нощта тук. И после ще продължиме. Добре, добре, добре. Тук е местенцето. Мисля даже да събера малко дърва. Тия между другото са май едни от най-добрите. Той пиче не знам как не е припаднал вече. Това не мога да го взема. Вътре имаме въглища, имаме още някакви парчета. Чайте, това мога ли го ще чупя? Или е някакъв гигантерес? А, тук се получава някакъв фрейм дроп, майка. Много интересно. Аха, точно мерси, но... Да не ги дропвам дрехите и да ги харвестам. Мимай, имам доста от тия материали, иначе да, благодаря за съвета. Дайте тук да напалнем нещо. Не, няма смисъл да ползваме. Ма палиме пари, много ясно. Давай тук. С книгата. Да запалим едно огънче. Да се сложи спалния чувал върху дървото. Стефан 317, много благодаря, баце. Значи Стефан, уважаеми зрители, ни казва да внимавам, да не минавам по леда, тъй като е тънък и ще го щупя. И се замръзвам. Много мерси, машина. Добре, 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 добре. Дайте тук сега да набичим. Двайсет минути ли, брат? 6 часа. Тук не мога повече. Не мога повече 11 часа. Маш спа супер ново, бе, разбирате ли, бе? Я да видя как изглежда от бънка са. Ай, машини! Черпи ви тоя залез! Майко, много е красиво! Вижте какъв арт е! Все едно е нарисувано! Уоу! Много е, ако все едно е някаква картина! Много готин арт. Страхотно. И се движи между другото. Много сцепено. Добре. Прибираме се да спим, а? Имаме ли... О, ние ще трябва да... О, ние ще хапнеме тук някакви работи. А тук е супер рандом ли се намираме... Някакви антибиотици, не бе? Това какво е? Я, моля, добавяме въглища. А, добре. Съвсем скоро ще можем. А, добре. Чакайте тогава. О, ма веднага си направим чайче, бе.
Веднага си направим чичи. Кафе няма да си правим. Една доматлина супа. Една доматлина супа, батко, звучи. Без това сме жадни. Така. Добре. Дайте да пинем тук и да хапнем някакви работи. Така. Пием едно чайче. Аз мислях между другото, че по-малко ни ни дига. Така. Между другото, къде ни е доматената супа? Open it. Това ли трябва да е? Hot. Ма то стана много приятно. Стоплихме се. Айде сега да поспим. Всъщност, чакайте да сломя въглища. Моля да сломя въглища най-накрая. Мерси. Така. И да треснеме. Не бе, защо го взехме? Крадец! А! What? Машини, какво става? А! Защо? Това го имах, това проблем вчера и в StarCraft. Като държа... Като държа едно копче, то почва да го... А това знаете ли, че е нещо от... Може би от клавиатурата Адриана е натиснала някаква комбинация. Ааа! Как да го правим? Чакайте. Иначе аз това ще го натисна примерно много бързо. Или няма да успея. Не, няма да успея. Моля ли да го извада от това? Чакайте да ви. Къде не е спалния чувал тук? А! Адриана 100% натисна, обаче не знам това... Това не е от repeat rate-а. Тук виждате ли го чувала? Или чувала не се води в, като дреха? Мога ли от тук да извада чувала? Минах съм го два пъти. Добре. Гледам. То не трябва ли да е някакво синьо? Вързопче. Добре. Айде. Айде едно 10 часа успане. Спиме като яренца. Е, огъня, нали няма да такова? Чакай. Я видим са. Те добавят супер много. Това е доста яко. Добре, няма смисъл да... О, ние пак ожеднахме. И огладняхме. Еми ху. Ядеме, спиме, ставаме и пак почваме да ядеме. Майко. Добро утро, машини. Чакайте се. Това мога да го оставим всъщност тук. Защото то си беше тук. Няма смисъл да мъкна две. Дайте да... Да сготвим една доматена супа. Ще умрем от жажда. Така. Сега трябва да е думнеме. Доматената супа.
Трябва обаче да пием и... А, аз не мога. Пием и вода. Колко ми остава? Ние сме фул. Още нещо да хапнем. Айде да потеглим, а? Айде защо още едно такова? Айде. И ни сейва. Продължава. Да се надявам, че тук всичко е наред. Той е втория спален чувал, да. Така че затова го оставих там. Ако искате, мога да правим един security check. Ето го мога. Защото разбрах, че в този втори сезон ще е доста притеснително, ако си забравим някъде спалния чувал. Така че... Проверката е най-висшата форма на доверие. И гарги иди тук да не ме... Чакайте обаче! Казахте ми да не вървя по леда. Леле, тук щехме да си сплющиме зверски. Еми ще стреляме. Даже мисля да си вземе някакво месенце. Дай тук кило и 300 грама, ако мога. Ще мога ли ми отрежете кило и 300 от тоя лента? Да, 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 служете го в плитчето. Ами не, не, няма да искам някакви червала. Чисто месо, само е достатъчно, благодаря. Трябва да внимаваме тук да не пропадаме машини, ето го вълкини. Само няма ми лач. Защо не заредихме? Най-слабия със скъсаната тениска. Трябва ни моментално някакъв бандаж. Така. Стане студено. Добре, чакайте да... се дезинфекцираме. Сега... А! Сега как да извадя пиштума? Я презреди. Слаберион! Така е. Който не презрежда, го изяждат вълци. Това е пулката от цялата схема. Дали ще стигнем? Аз нямам... Не. Заобщо не го прибери. Даже изведи и някаква базука. Иска ни си да пиеме нещо топло. Силно се надявам там, където отиваме да... да има някакво местенце. Което да... което мога да отседнем, да стоплим си, направим някакво чайче. Носим си някакви чайове. Сега ще видим. Не знам, тъй като нали, по картата не се обособява. Ако не стигнем до някакво място, то не ни показва къде сме стигнали. Омага. А тука? Тук какво правим? Нали не трябваше да вървя по... Леле. Какво правим сега тук? Що ми пуска някаква тъжна музика? Умираме ли? Край! Мога ли да заобиколя от тук реално или не?
То всичко е дедент. Защо, защо игра тази игра да излезе навън? А, добре. Може да мина. Добре, ще рискуваме. Машини вярвам. И ще това направим малко разходка да видим какво става. Тук ни сейва пак. Ай. Всичко е наред. Всичко е наред. Аха. Ясно, значи когато се, ще се пука леда, то ми го изписва даже. И трябва да е на някакво сигурно, е тук, ако застана по средата там. Ще се пукне. Добре. Ева машини, мерси. Така. А, дали съм играл Dead Island? Ами не, не съм играл, не съм нещо, не съм фен нещо на Dead Island. Не е кефи. Но се надявам скоро да стигнем до някъде. Добре. Зарежди, бати. Зарежди пищаците, че скандалът е пълен. Вади тук всичко. Сега ще скочи някакъв вук. Ние как сме между другото? А, добре. Добре, а тогава WASD-то защо? При тях не действа това нещо. Защо тях мога да ги задържам? Адриана нещо е разцъкала жестоко. Мали, тук е станал някакъв скандал, майка. Мале. Мале. Мое ли е? А! Е. Как да се кача, бе? Как да мина? Трябваше да минем от друга страна, какво? Страна. А, е тук. Така. Я да видим. Са. Успокоен е, брат. Са, тук минаваме или тук минаваме вече? Тук трябва да внимаваме с туалет обаче. Как ще си внимателен? Тие гарги много ме притесняват. Мале, вижте колко много вагони. Ние няма ли стигнем до края на това чудо? Това представете ли си, вие сте само в тази пустош? А ние... А ние дори реално не сме... ОМГ. Нас дори не ни интересува това нещо. Аз мисля, че това ще... Това ще ни доведе до... До схемата. А то...
те първа предстои... Какво остана тука, бе? Къде отива, бе? Ама верно то... Дани, какъв е той ник, бе? М? Какво става тука, бе? Оп. Добре. Тук някъде трябва да свиваме, нали? Някъде трябва да завиеме в ляво. Нещо... Нещо съмнително. Чувствате ли, че ще изкочи тук? Защото аз чувствам. Че тук, където е опикалното... Чайца, ние още при първото ли... Чайца, се ориентираме тук. Някакви... А това е дърво. Добре, от време на време тая игра почва да спайква. Тоест не спайква, ами паш си дров в рейма. Много странно, в някакви участници. Така... Еми да. Всички обаче асоциират времето навънка с играта. Наистина. Опа, а това е... Това е Зайкини ли? Мистер Зайкини, какво става, братко мой? Абе, мислите ли, че това е правилният път? Мелас, не, и преди го имаше това. И преди апдейта го имаше. А. Тук няма ли направо, бе? Защо така настрани? А. Аз от тук идвам, така ли? Чакай. Връщаме се. Разбрах къде се намира. Да, не може ли да е толкова дълъг? Какво правим? Я да видим са. Да, тук сме. Тоест тук ще трябва да заобиколим. Добре. Тук не се изплющиме само никъде. Е. Ще трябва да... Някакво тежкото заобикаляне да направим. Едва ли ще мога да заобиколя?
Просто някакъв много дълъг път. Леле, аз натиснах да стреляме, между другото. А той не стреля. Точно няма проблеми, бац. Ма ние ще трябва тотално да... Мале, а как ще минеме? А то лед? То лед не мога да минеме. Нали? Не, ние ще се оттрепим от ходене. Той целият епизод, то ще е някакво ходене. Мъските па този водопад, колко е красив. Ма не, ние от тука не можем. Я да видим. Тук може ли да се качим? И ми Хаусър... По-скоро не баци, не знам. Какво искате да кажете, да вървя по ръба? Няма проблеми по ръба, така ли? Къде съм аз, бе? Добре. Къде си чу това? Всъщност, чух, че някой лае. Само не искам никой да лае, защото валят тук пищаците. Продължавам да чувам нещо. Лае. Чайте да видим сега. Сега се мушкам тук и най-много да... Всичко да стане... Замръзнали гащи. Добре. Аз не знам, защо толкова много се наплаших в туалет. Аз съм постоянно в някаква паника, че туалет ще се спраска. Може би, защото се обичам да си хапвам. И съм една малка крава, която се пуска по леда. А обикновено кравите, уважаеми зрители, обикновено те пръскат леда и пропадат. Добре, сега аз... Какво някакси така ли трябва да направя? Някакво генералното заобикаляне 2018. Фак. Тук е тези дента, аз мисля, че имаме завой наляво. Ема добре, ме, ние не се ли отдалечаваме супер много тука? А тука? Не, по това не мисля, че мога да скача. Съм чу, че тук ще се върнем. О! Е, ние тук не бяхме. Тук има някакво дърво. Мога ли да мина от тук? Да. Айде. Внимателно само. Тук ми хареса. Пуснаха и тая музичката, която ме окуражава. Тук вървим по опикалното и мисля, че сме топ. Не знам защо кръстих това опикалното, но така си го викам и вече така си му казвам. Защото вече и вие знаете за какво говоря и няма нужда да обяснявам.
Знам, ние сме много... Няма ли да ми кажеш за някакво място, къде се намирам? Горе-долу да свирим часовник. Затова на къде отиваме? Тук ми се ева всеки случай. Оп! Не, майко! Я вижте какво стана тук, да? Клон, плиз. Така... И какво сега продължава? Това, ако ми кажете, това... Това аз не ме представя, не знам. Как го направихме това нещо? То някакси беше от само себе си направено да стане това. Но важното е, че... Тук се движим и все още нищо не ми е нападнало. Но пък трябва да слагаме край на епизода вече. Поне стигнем до някъде или няма да стигнем. Ма чакай малко. Тук също има такива от другата страна. А ето го... Локомотива. Моля да влезе на нея. Locomotive Engine. Е, тук сме. Я. Какво викаш, бе, брат? Много исках тук нещо да се качим. Нещо да влезе вътре в локомотива. Да натиснем някакво копче. Всеки случай в този епизод походихме. Виждам някакъв елен, братко мой. Ние между другото ни сме уморени, ни сме гладни. Той е някаква батчица ли бе? Добре. Много ми се ще да стигнем до някъде. Къде ще чу този звук? О, не стигаме, бе. Това ли е мястото, бе? Какво става тук, бе? Това продължава, ама тук, вижте, тока се отклонява тук. Тук има някаква кола. Елена заби. Може да си вземе сняг. А! Я видиме тука. Нищо няма тука. Тук са... Аз много бих искал да слезе на там да видя какво става. А вижте, там е пък е края. Всичко е толкова интересно. Какъв край всъщност това? Ние в някакъв момент трябва да завием. Чай малко. И май точно натам трябва да отиваме, а? Защото ако това е било тука... Няма отиваме натам. Отиваме натам. Виждам някаква къщичка.
Мале, вижте тук какво става. Тук някакви бариери. Някакви решетки. Я по-спокойно, бе. Се имаме. Чакайте да видим къде, къде сме се пак. Че ми става много интересно. И каква е това? Това беше изключително важно. Тук има на окули. Има някакви въжета. Maintenance yard, Mike. Yeah. It's not working, Andy. Yeah. Доня да отида ли? Ай, ще отида доня. Там ще има скрити гащи. TNF 2000, как е машина? Ето, аз казах, че има нещо. Така. Я видим сега, ще влизаме ли някъде вътре? Трябваше може би да му отворя капак ли на това. Сега ще се окажа, че ще има заключена врата, примерно, и ключовете ще са в ето. И аз няма да съм ги взел. Това не съжалявам. Така. Какво остава тук, е? Майко! А ние какво трябва да направим тук? Трябва да намерим някакво нещо, за да му оправим това. Добре, знаете ли какво? Знаете ли какво? Знаете ли какво? Взимаме, разпъваме това нещо тук. Защото тук е изходен. А! А! Това не е ли? Добре, добре, добре. Тук приключваме епизода машини. Чакайте да опънем само това. Не така. Слой го това тук. Даже е така един час ще поспа. Да, за всеки случай. И това ще бъде всичко за този епизод на The Long Dark. Следващия епизод продължаваме. Ще поправяме оръжието на нашия човек. Тук ще разгледаме, ще се разходиме. И да, ще се забъркаме с още The Long Dark, уважаеми зрители. Така че, ако ви е харесало това видео, може да цъкнете лайк, дизлайк, ако не ви е харесало. И се видим скоро в следващия епизод на The Long Dark. Чао, чао от мен. Всичко най-хубаво.